да разбудем и да могат да се обърнем. Аз мисля много-много да не се бутаме, защото значи те прасета са от тая страна тук пак. Да. Обаче са надолу. Тя сме обяснявах на гощата заран, говорихме с него, те дълго раз разбрах. Аз ти казвам по-хубаво да ги турим да се взема да се пазим, че с 180 трябва има голем. Че бъде човек? Плека! Плека, моля. Взял да си зала? Взял. Няма. Служи пак на шите глава. Обратно. Да, молните. Не, бе, да дръпни леко колата. Откон ти, бе? Откон ти, бе? Айде, помага. Пойди да въздуха. Комбат, сега да видим прекарките ще ги изправим. Ти сега този крак, там да се ставим в спорта. Дай ма тукът на един еглата. Дай, Крачка някаква на оледа? Да, сега ще е на
24 съм ти. 24 съм те някъде. 23-4. Сантиметра го мерих отвън точно. Това ще? Забраха ли е такова? Рулетно. Да, да, 8 сантиметра. Кутрираш, колко смятам. Ще го видим. Ама той няма да излезе. Да, може и по-малко. 23 ще фанат. Това е малко. 23-24. Не го видим по-малко. Абе, кости ли? Да, срабе. Ще прекарам банята пак, друга главачите! Добре, да тръгне едно ще минерална вода, всеки ще го ради. Всяка сега знаеш какво прави, всяка седмица да го му здравей работа, да пак го отваря. Ром казва как го дарва образет. Е, чингел има тука. Ето го е. Сега момента кой ти се научи. Аз съм научил тук пишката и там. Плевен. Няма проблем, аз съм ви. Искай ми патроните, ще притараш. Няма проблем, патрони да искам. Патрони да искам. Минимално. 36. Първият път е така в гората от тук отляво и вторият път отпред. Е, тук до тази трънка.
Има, има. Две попадения минимум трябва да има. Майко! Мириши много, аз оде само... Не, не, това не е от тук. Я ще му слави BMW-то на право племя. Хубаво прошен. Хубаво прошен. Сега долу ще му направим снимките. Заде, стари! Барчо дойде при мен. Кучето, вие на дирите са върнава. А, така.